слава да бъде на името ти. Благодарим ти, че и тази вечер ти събираш на молитва в Твоето име, в Твоето присъствие. Ние вярваме и изповядваме, Господи, че ти си тук със Твоя дух, за да ни помилваш, да ни благословиш, да ни укрепиш, да ни дадеш духовни сили и физически сили, здрави и царени, за да може да устояваме в изкушените и съблазните за този свят. Слава да бъде името ти! Славим се и те величаваме Свята Тройце. Поклон на Святото ти име. Благослови нашето събрание. Ръководи това събрание. Господи, изпълвай ни със силата си. Имаме нужда от Твоята сила, за да устояваме изкушените и съблазните. В този свят, Господи, е пълно с хора, които са наранени. По един или друг начин, ние те молим за уния наши брати и сестри, за уния наши родственици и роднини. По плът, които още не те познават, привлечи ги към себе си. Молим ти, Души Святи, заведи ги в подножието на кръста. Доведи ги до Голгота да познаят истината и да намерят спасение на душите си. Направи ги жители на Небесното царство, Господи, слава Тебе! Направи ги посланници на Царството Христово на земята. Господи, имаме голяма нужда и в България. Греха вирее наляво и надясно. Хората хитруват. Моля Те, Господи, тия, които хитруват, тия, които лъжат, които мамят, моля Те да ги разкриваш и изобличаваш. Молим Ти и за управлението на България. Не допускай отявани, обладани от Духа на Антихриста хора да ни управляват. Издигни мъже и жени, които са запечатени с Божия Дух, които носят Твоя Дух, Господи. Амин. Такива управници искаме над България. Смили се на Твоя народ, помилвай народа ни. Господи, упази България от природни бедствия, упази ни от катастрофални земетресения, наводнения по целия свят. Чуваме и научаваме за наводнения, които отнасят, Господи, и погубват хора, отнасят къщи, съсипват домове. Мили се и за войната в Русия, Господи, и Украина. Ние знаем от историята, Господи, че един и другия народ са християнски народи. Успял е Сатана да ги настрои един срещу други. Ето ти си ми говорил 1981 година на 26 април стани и се моли за Украина и Русия. Иди в църквата и кажи да се молят за Украина и Русия. Господи, ти скърбиш за загиналите украинци и ти скърбиш за загиналите руснаци. Господи, Сине Давидов, разуми ги ти управници. Използват си оръжието там, да си пробват оръжието за живота на жени, деца и старци. Господи, също те молим и за войната в Израел. Няма да успеят. Ето аз съм свидетел на това, което ми откри. Първият удар ще загинат 100 000 души. Ударът дойде. Не признават, че са 100 000. Лъжат, че са 60 000 загинали. Но сигурно ще има и втори удар, който ще бъде още по-страшен. И затова ние те молим, Господи, вразуми съседните народи около Израел. Да спрет да злобеят срещу Твоя народ. Моля Те, Господи, опази Своя народ, опази християните в България, опази християните по целия свят. Мили си за уния, които са преследвани в Сомалия, Северна Корея, Китай, Пакистан, там където са преследвани християните. Моля Те, двойна сила и двойна и тройна и стократна благодат им дава и да устояват до край и да бъдат като звезди на небето, да светят като звезди на небето, ние, които се преминават. И сега те молим, остани с нас и бъди с нас това събрание. Молим ти, Души Святи, мини от глава на глава, сега от сърце на сърце,
и изпълни ни със силата си. Нека Твоята сила, силата на Божия Дух да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и изцери ни. Изцери всяка болка и всяка немощ в телата и в душите ни. Освети сърцата ни, освети душите ни, освети духовете ни и направи телата ни храм на Святата Тройца. Поклон на святото ти име, Свята Тройце, живей в нас, с нас и при нас, слава да бъде на име за ти. Амин. Амин. 229. Колко? 229. Номер 229. Давай. Свята съм желая. Облечен в нежно бели дрехи.
И Боримира я няма тук, и за Боримира имах нещо откровение. И идва един мъж при мене и ми казва, ще ти се обади една жена от Стара Загора. И наистина днеска тази жена ми се обади от Стара Загора. Аз, нали, ви моля по-кратки да бъдете, но говорихме час и половина, може би, през цялото време на среща чувствах и усещах един духовен човек, изпълнен със светлина и със сила и с любов към хората. Разбира се, разказа ми там за някои работи, за някои хора, които отиват в Православната църква и ние трябва тия неща да ги говориме. И свещениците им казват, ходи ли си в протестантска църква? Да, ходи, махай си от тук. Нямам работа с тебе. Отиваме в Православната евангелска църква, а ти ходиш ли по манастирите? Ами хода, палиш ли свещи? Пала. Кланаш ли се на иконите? Айде, махай си от тук, не те искам. Абе, кои са тия християни? Така ли се? Кой се е родил направо светец? Нали, осветен и станал свят човек. Кой се ражда направо велик християнин? Нали, трябва да проходи, да е бебе, па после да проходи. Тие хора трябва да внимаваме. Какви са православните? Наши брати и сестри. Какви са баптистите? Наши брати и сестри. Трябва да изповядам, че аз бех настроен срещу това Андрей Аврамов. Откъде? От сестра Марта и Силвия. Сестра Марта и Силвия, една сестра Силвия, идваше при нас, беше учителка и дойдоха дома у нас и казват, брат Петре, Бог ти кръсти със свещен смях. Е, как ви кръсти със? Ами, отидахме, вика Андрей Аврамов, молиха се за нас и ние като паднахме на земята и като почнахме да си смееме, искаш ли, вика, да се молим и Бог да те кръсти със свещен смях. Бе, викам, добре, айде, молете си да ми кръсти. Изправих се, аз те положиха двете ръце върху мене, почнаха да се молят за мене и усещам аз, от краката ми надолу нагоре почва да лази един студ. Но аз съм се срещал лично с Сатана и точно това е неговото присъствие. От краката надолу и те смразява целия. И аз само казах, Сатана, напусти краката ми те. О, ти похоли святия дух. Обаче тия мили сестрички отиват там на църква, падат, лежат на земята, смяват, крекат се, смеят се и излизат. Обаче като сега валяло тъщ и както си вървяли там пред една градинка, сестра Марти и Силвия, като си изтъркаляли в калта, той е тук на смях, като ги уловил и като ги изтъркалял, ма ги направил само калта. И Марта се обажда, брат Петре, това може ли да е Святия Дух? А викам, ти ще девиш ли детето си да го изтъркаляш в калта? Как ще е Святия Дух? Обаче сега разбрах, че сестра Марта и брат Петко стават ръцата тая църква и я питам, абе, сестра Райна, къде ходи си църк? При брат Андрей Аврамов. Грижат се за нас. Ние сме възрастни. Петко навършил 90 години. Той е мой набор, но е няколко месеца по-млад от мен. Взимат ни с колата, карат ни на църква, молим ми си там, слушаме словото. Днеска беше проповедта много подходяща за мене, за смъртта, че няма смърт, че има преминаване, че е така, няма смърт. Понеже ние знаем, нали, и моите родини, и ваши родини са преминали. Ето, сестра Райна казва, сънувам го, че ми се кара и казва, абе, млъквай бе, аз съм на много добро място. И тук видях майка ми, баща ми, сестра ми и те са на добро място. Не се притеснявай. Затова ние трябва да имаме знание и за нашите покойни.
да вярваме, че те, след като са извикали към Бога, милост Господи, милост Господи, са на доброто място. Мой първи братовчет, отидах и седнахме, ядахме и ги питам, поканиха ли на гости и ни казват, защо са ни поканили. Защото той е болен от рак и много скоро ще си премине. А той яде кюртета заедно с нас, къп наси, пенаси. И аз ми извиках да се качаме двамата. Една стая там и казвам сега, когато си сам, извикай, Господи Исусе Христе, прости греховете ми, помилвай ме. Той мълчи, нищо не ми било. И след една седмица починам. И го сърнувам с Митко Тото тук, заедно работих и въртовчет, и той бяха заедно. Качили са на един покрив и си говорят двамата и той казва, абе Тото, казаха за теб, че си умрял, бе. А той не е верно, жив съм. А тоя Митко Тото тук, на който вие съм ви казвал, с Димчо отиваме болен от рак. Беше кожа и кости. Не може да се храни, не може да ходи, не може да диша. Молихме се, Бог го изцери. Ама се оправи, оправи се, почне да храна, да наддава на килограмите. И отидахме в село Гровши. И той си купи там една къща, 4 стая с 3 декара градина за 10 000 лева до реката там. Казва, аз тук си лова риба. И като се прибрахме от лекарите и го поканили и го сега. Нали, извинявам се, защото някои хора, ама ти казва, ти си против медицината, ти си против лекарите. Не съм против медицината. Медицината ми спасиха пръстите. Медицината ме изцериха от брохопневмония. Обаче какъв е резултата, защото той знае. Бабата му говори, не отивай. Ами викат ме, викат да ми направят химиотерапия, защото може да има някоя ракова клетка. Ама има ракова клетка, бе. Във всеки човек, ако изтеглят кръвта му, ще намерят туморни маркери. 5, 6, 10, 20, 50, ето тази има 200 калинка. Туморни маркери и живее с нас 10 години между нас. Калинка болна от рак на кръвта. Не отива бе човек. И сина му вика, ще те уморят. И сина му вика, вие добре го насърчихте. Вие добре насърчихте, вика баща ми. Абе вие знаете ли какво е химиотерапия? Знаете ли какво е? Google. А? Google. Google. Ето в Google пише как лекуват хората. Абе не отива бе, Димитър бе. Жена му за болекарка. Абе, Димитър, не отивай да те обработа там, тази химиотерапия. Обаче не, ще отида. И ние се разделихме и след 2 дена брат му звъни по телефона. Чичо Петре, и той Петър се казва, кажи Пепи, татко почини. Какво стана, бе? Абе, служиха го, вика на химиотерапията, възпалило се е сърцето му от вливането и сърцето е гърмало и кръв. Разбрахте ли ми кой? Обаче двамата си говорят на похлива. И той казва, братовчет ми, Тото, абе, научихме, че ти си умрал. Не е верно, жив съм. Но той се моли по мирния договор, отрича се, заедно се молихме, получи царение. Но това е положението. Боли ни, много ме боли, когато някой човек, Господ каже нещо, той не го изпълни и след това знае какво се случва. И той се обръща към мъртовчет ми и казва, Петре, ама и за тебе си чу нещо, бе, че майче и ти си умрял. И той ми, не е верно, и аз съм жив. И кой искаш да ви кажа? Оние, които са преминали, чрез вяра в Господа Исуса Христа не умират.
не умират, те просто преминават. И сега Райна казва, явно Господ те е подбудил, защото аз плачех тук, съмнявах се дали е спасен. И щом го видиш облечен в бели дрехи, значи е при Бога. Така. Но така е на тая планета, грешна, имаме роднини, имаме близки, така и аз съм се разделил с баща ми, с майка ми, с други роднини, с братовчедите и така да подготвяме себе си и да бъдем при това, да бъдем там, ще бъдем блажени. Тук на тая земя, колко и да се стараеме, колко и да бъдем, колко и да ни обещават, нали, свещениците, пастирите, този ден слушам една проповед. Брати и сестри, Бог иска от нас да повярваме, че Той иска да ни даде всичко, което ние пожелаем. Това ли иска Бог? Всичко, което ние пожелаем. Лека кола, самолет, вила, всичко, което пожелаем, Господ да го дава и да ни го трупи. Господ се грижи за нас. Бех 7 години без работа. И Господ не ме оставил жаден и гладен. Не съм си легнал гладен. Макар че заместник директора каза, като гладно куче ще обикараш оградата на завода. Но такава характеристика ще нарисуваме, че и Кремиковци да не те приемат на работа. Обаче Господ се грижи за мен. Но аз бех обещал пред Бога да не давам десятък по църквите, а всеки ден да давам, ако заплатата ми е 100 лева на месец, да давам 30 лева по църквите и да ги пускам по църквите. Ако е 200, 60. Ако е 300, 90. Да бъде над 10 и над повече процент. И така давах, като останах обаче без работа, нямам никакви доходи и продължавам да давам. Давах и останах с 1 лев. И сложих лева на масата и казах, Господи, ето тук ти си казал, не се грижете за утрешния ден, защото аз ще се погрижа за вас. Имам само 1 лев за утре, а ми трябва 5 лева за храна. Легам да спа и те моля да ми осигуриш това, което си обещал. Легам да спа, ставам сутринта, отварям там кутията, пощенската кутия, един запис. И сега протестантите веднага ще кажат, свещени. Свещеник, който не го познавам от врата. Свещеник Николай, отец Николай пише. Праща ми 45 лева. Брат Петре, аз си отделям. А вие не можете да си представите пред комунистите, комунизма, свещениците живееха само от продажба на свещи и какви нищожни заплати. Отделям си за някой, който е в нужда. И се моля. И казвам, Господи, къде да изпратя тия пари? София, Младост 1, блок 78, Петър Велев. Не ме познава, не ме знае. И аз казвам, Господи, 8 по 5, 45 за 8 дена си ми осигурил храната. Обаче имай предвид, че след 8 дена ще искам пак. Обаче преди да минат 8 дена, сестра ми идва и ми казва, дадаха ми 200 лева награда, ето ти 20 лева, знам, че си без работа, нали, за храна. А 20 лева още за 5 дни. И така Господ се грижеше за мен и не ме остави една вечер или един ден да си легна без да съм вечер. Освен по мое желание. И така Господ се грижи. Но как се грижеше? 5 лева, не повече. И ми даваше по 1000 лева на ден.
а ви праща се по 5 лева. И затова, когато получаваме, пък ние на нас ни дават, ние да ги раздаваме на другите, които са в нужда и да ги намираме тия хора, които са у нас, които около нас, от различни нужди, от духовни нужди. И така решихме да изпееме още една песен. О, радвай се, чадо мое! Имаме право да се радваме и вярвайте, че чада на Бога. О, радвай се, чадо мое, обикнах те, възлюбих те, когато ти ме кулеше, седмици го срещнах на
видно ще. Иване, абе къде изчезна, бе? И той казва, ще ти кажа, Петре, аз не съм електротехник, аз съм офицер от Сънзорски войски. Аз бех пратен при тебе, за да монтирам 4 микрофона в твоя участък. 4 микрофона. Единият микрофон се намира при чешмата и при огледалото. Другия микрофон се намира между двата струга. Там има една масичка, другарите някой път обядват, носят си яден и там си обядват. Третия микрофон е в канцеларията на началника, а четвъртия е в склада при магазинерката, в склада за материалите. Предупреждавам те, обаче ако ти проговориш, нали знаеш какво ще ви се случи? Това беше по време на комунизъм. Какво щеше да му се случи? Офицер, щеха да го ликвидира. Иван Пещези. Кой го накара този човек? Ни ме знае, ни ме познае, получи ли партийно поръчение да дойде и там, нали, да сложи тия микрофони. Обаче, защо ви го казвам? Без страх името на Бога слави. Как си, Петре? Благодаря на Бога, слава на Бога. Няма Бог, има, че го видиш. И започнаха срещу мене обработките. Влиза Стоян Владимиров, Сенка го познава, полковник. Отначало стана началник на 6-то районно управление, след това началник на градско управление на МВР. А неговият приятел Райдел Вичко поволниха, го вика от градско управление на МВР за грубо отношение с колегите. Не за грубо отношение с гражданите, с колегите. Полиза и аз го гледам на огледалото. И идва при мене, където е микрофона. И казва, всички християни са свини. Ау, така ли, аз го гледам на огледалото, че влиза. Другаре Владимиров, имам въпрос. Кажи. Светите брата Кирил и Методий, които написаха славянобългарската азбука, за да можеш ти да четеш и да пишеш, са християни. Те са превели Евангелието, за да можем и ние, християните, да бъде просветена нация. Те свинени са. Отец Паисий, който е написал славянобългарската азбука, о, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? И аз мога да кажа, о, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш християни? Свиня ли е отец Паисий? А Васил Левски, преди да го обесат, е казал на свещеника, отче, па споменувай ме в молитвите си с името Дякон и Игнатий. Той не е напуснал своя оброк да бъде дякон и Игнатий. Той свиня ли? Владмиро се ядоса, излезна, удари вратата, бам и си отиде. След известно време пристъща директора, води нов работник. Той е работник. Трябва да го обучиш, каквото ти знаеш и той да знаеш, отиде сервизен работник в чужбина. Добре, да заповяда, ако не го мързи, всичко ще бъде добре. През нощта са, но вие го знаете, но го повтарвам, където не са го чули. Новият работник не е мантьор. Той е капитан от контраразузнаване. Изпратен е специално за теб, за да те провери кому служиш и къде служиш. Кажи му да се покая, защото е извършил две убийства и ако не се покая, ще умре от инфаркт. Отивам, аз беше ми трудно по време на комунизма това
да знаеш тази история, иди да му кажеш, сега е летно. Ма тогава може да си представите какво. Отивам при него и казвам, искате ли да поговорим с това? О, да! Ела, вика, тук между струговете да поговорим, аз знам какво има между струговете. Дали, добре, добре, идвам при струговете. Сядам при струговете и му казвам, случвало ли ви се да сънувате сън? Защото аз ви сънувам. Ами да, случвало ми се и на мен и сънищата много ми показват. Ами аз сънувах тая нощ, че Господ ми говори и казва, кажи му да се покая. И той ме прекъсна и вика, аз в сънища вярвам, той Господ не вярвам. А викам, той Господ, дето ти не вярваш, ми каза, че си извършил две убийства и ако не се покаеш, ще умреш ти пар. Той се наведе, значи и другия е умрял. Това беше разговор. Обаче в понеделник, като се разбихли, Петър Велев е агент на ЦРУ, той е агент на английското разузнаване и така нататък, но както е говорил, аз им казах, отивам в склада за материали, почвайте работа и като се върнах, те се скучили хората. Разбрали какво стана? Не. Новия вика, както псуваше вика тук и говореше против Бога, се пана за сърцето, о, и дойде бърза помощ и го откараха. Откараха го, но оживя. Срещнаме след няколко месеца, ела да ти кажа нещо. Кажи, бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трапа. Едва прескочих трапа. Викам, Господ те чака да се покаеш. И той тогава ми каза, вика, моя баща е заблуден като тебе. Викам, какво е заблуден твоя баща? Моя баща е православен, вика, и ходи по манастирите и безплатно ремонтира, работи по манастирите. Твоя баща ще има голема награда на небето, а ти ще се пъриш в ада, ако не се покаеш. Това е разликата между покай се, нищо не ти пречи, помилвай ме, Господи, прости греховете ми. Ето, ако не се покаеш, ще умре, ама ако се покаеш, не само ще живее, но ще има и вечен живот. И сега, ще кажа и за третия микрофон. Третия микрофон беше в склада при магазинерката. Отивам аз на работа и тя плаче. Ама плаче, ама реве, ама сълзите и тука. Викам, какво бе, Данче, какво е станало бе, защо плачеш бе, да не е починал синът или родината? Не е починал никой. Вика, обаче Васко ми прибе от бой. Защо те прибе Васко от бой? Ами защото, вика, Васко беше тук на такова дирекционен съвет ли, нещо и много закъсня. И бе се прибил, обаче отложили тоя дирекционен съвет, че ще закъснее много, прибре се рано и като се прибра рано, вика, ме завари в леглото с моя начало. И като взема едно дърво, вика, ама ме би и мен и него, ама ни направи сини. И аз оттам отидох при баща ми, баща ми ми отвори вратата и вика, аз такава дъщеря не е вън, махай се, бухлук. И аз реших, вика, да се му убие. И съм решила сега отида да се върнем под влака. Викам, деца имаш ли? Имам едно детенце. А знаеш ли, викам, защо се е случило тази история с теб? Защото от твоето бюро има микрофон. Твоя началник идвал тук и вие сте си уредили срещата. И другарите са обадили на Васко и са му пуснали микрофона да чуе срещата. И затова Васко отичан и ви е прибил отбой. Разбирате ли какво правят тия микрофони? Обаче минаха доста време, нали аз напуснах завода и я срещам на пазара в
Владо. Викам, какво стана, разведете ли си? Той каза, развод, веднага махай се. А вика, не. Повелихме се, аз родих още едно детенце, той се привърза към детето и сега живееме мирно и тихо. И сега живееме мирно и тихо. За третия, за четвъртия микрофон няма да ви разказвам друг път, защото много стана, сигурно ви стана. Да не стана досада и с тия микрофони, но имайте предвид, че това се знае от хората тук на земята. А Бог знае абсолютно всичко. Всичко, което се върши на небето. И сега тук искам да кажа нещо, защото извинявам се, но аз, ако ще Господ, след 3 месеци, точно след 3 месеци, ще навърша 90 години. И сега в събота идва една сестра, млада, на около 22-3 години, и идва при мен и казва, брат Петре, аз съм уволен, че ти дойде и ми правиш предложение за женитба. Сега направете си сметки къде отива. Искам да го кажа, да го чуят, и нали, дето ни слушат и другите. Аз съм се молил на Бога Господа и да се ожена ли. И Господ ми отговори ясно и точно. Не съм ти казал да не се жениш. Можеш да се ожениш, но ти забранявам да се жениш за, запомнете го, за сираче, което е останало сирак от един или от двамата родители. Забранявам ти да се жениш за вдовица, която е починал мъжа й. Забранявам ти да се жениш за разведена жена. Нека ми чуят, защото всички, около 10 жени, които са идвали при мене, че имат откровение от Бога да се оженят за тех са или сирачета, или вдовици, или разведени. Не мога. Дето той ми казва, може да се ожениш. Но условието е да не бъде вдовица, да не бъде сираче и да не бъде разведен. Ако има такава, да заповяда. Но да знае, че нямам такива намерения. Нямам такива намерения и затова аз не е само тя, защото до сега около 10 или повече от 10 жени са идвали пред мен, са откровени, че трябва да се ожена за тях. И аз съм ви казал едни от тях и ги повтарям, за да знаете. Първата беше, че съм я хванал и съм я завел на Витошка в един магазин за болшински ровки и там са я облекли като болка. И вика, брат Петър, ти трябва да се ожени за мен. Тя е разведен. Викам, няма да се ожена, това означава, че съм те завел при Исус Христос и там са те облекли и ти си невеста на Господ Исус Христос. И тя, леда колко съм била глупава. Това и беха думите. Втората, Румяна, в Самоко, сънува сън, че гледа небето. И небето, звездите, оп, наредили си, написали Петър Велев. И след малко, пак се пръснали звездите и оп, написали нейното име отдолу. Румяна еди кое. Брат Петър, това означава, че трябва да се ожени за мен. Тя е вдовица. Първата е разведена, втората е вдовица. Сестро, ти сигурно си си мислила, когато съм проповядвал там на Тавора и съм се молил за болно. И когато си видяла изцелението на Иво, аз не съм го изцелил Иво, бе. Разберете, не ми давайте на мене никаква слава. Аз не знах от Тавона, едно момче беше нямо, прегърнам го, така прегърна го и казах, Иво, обичаш ли Исус? И той изгърме в църкви. Да, и проговори. Аз не го изцели. Господ му отвори, той го изцели. Верно е. Мислила съм си, блажен е брат Петър, защото името му е записано на небето. И какво направи Господ? Даде ти сън, че и твоето име е записано там беседа.
И вашите имена са там записани горе. Да не казвам повече за другите, които, дали, за съжаление, те са сирачета. 4-5, които са без родители. Обаче Господ каза, забранявам ти да се жени за сирача. Забранявам ти да се жени за разведени. Не знам защо. И аз имам намерение да изпълна неговата заповед. Защо? Защото имам един приятел, който ще отиде. И Господ му каза, забранявам ти да правиш това и това. Ако не ме послушаш, ти си замириш. И той ми се обади по телефона. Направи го, не послушай Господ. И знаете какво стана? Много скоро от няколко месеца си се замириш. Господ не се шегува. Неговите заповеди не са такива, ами ако може, ако не може. Искаме какво да прави Господ, това направи. И така, казвам това, за да спрат, защото тая мила сестричка, аз я уважавам, вярвам, че го е сънувала, нали? Но това не съм аз. Това е дявола вземал моя образ. Отия при нея и казвам, ти трябва да се ожени за Петър Вера. И аз утре тръгвам и ще й повярвам. Така че, ако има такива, които са разведени, сираци, вдовици, изобщо не се занимавайте, защото дявол ще дойде при вас. Ще дойде при вас и ще ви излъже. И така, още една молитва. Какво ще кажете за Велики Боже, Велики Бог, Господ Бог? Нам, че я знаете, искам да ви кажа това, нали, казаха ви бех на една конференция в Виена. И когато ние предложихме Велики Божи и започнахме да пееме българите, всички на конференцията се изправиха прави и американците казаха, че някога тази песен Велики Божи е била химна на Съединените щати. Някога преди много години. И тогава естествено, представяте ли си този химн да е на България, химна на България. Какво благословение, че дойде върху България. Чето имаме химн, има молитва към Господа. 546-та песен, Велики Божи. Извинявайте, че ви занимавам с тия неща, но трябва да спрат тия дяволи да лъжат хората, че това ще стане и това ще стане. Велики Боже, Hey!
Пасете Божието стадо, което имате, като го надзиравате не принудено, а доброволно и богоугодно, не заради гнусна корист, но от усърдие. И не като господарувате над притчата християнската община, а като давате пример на стадото. И кога се яви пастиря началникът, ще получите неувяхващият венец на славата. Също и вие, по-младите, покорявайте се на презвитерите, а всички, като се покорявате един другиму, облечете се в смирено мъдре, защото Бог се противи на горделиви, а на смирени дава благодат. И тъй, смирете се под крепката ръка Божия, за да ви въздигне, кога дойде време. Всичките си грижи не му възложете, защото Бог се грижи за вас. Бъдете трезвени, бъдете бодри, защото вашият противник, дяволът, като рекаеш лъв, обикали и търси кого да погълне. Противостойте му с твърда вяра, като знаете, че такива също страдания сполетяват и братята ви в света, а Бог на всяка благодат, който е призвал вас за вечната си слава в Исуса Христа, сам след кратковременното ви страдание да ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими, нему слава и владичество во веки веков. Амин. Написах ви накратко по Силуана, верният брат, както мисля, като ви утешавам и уверявам, че това е истинска Божия благодат, в която вие стоите. Поздравява ви избраната заедно с вас църква в Вавилон и син ми Марко. Поздравете се един други с целувание любовно. Мир на всички ви, които сте в Христа Исуса. Амин. Може да седнем. Задачата на пресвитерите е да се грижат за стадото, да се грижат за църквата, но да се грижат доброволно, с усърдие и с любов. Всеки човек усеща кога един човек го обича и кога не го обича. Много пъти съм го казвал, този пример пак го казвам, за да го запомни Царовъкса, че на манастирчето Света Троица има някакъв много красив бял град и там пред самото манастирче има трон. И там на трона сиди някой и пристига братовчета баща ми, Никола Велев. Този, който е на трона, става от трона, отива, подава му ръка и му казва: Николай, радвай се, ти спечели вечен живот. Ти спечели вечен живот. Този Никола беше най-кроткият човек в селото, но когато говореше, гласът му беше някакъв
приятен, благ град и затова, и затова беха го кръстили целите Благия. Благия, така остана името му и на сина му Благия. Обаче сина му не беше като него, не беше толкова благ. Колко е важно тая кротост и тая благост да има. Защо? Ама защото е пълен с любов. Пълен е с любов към тия, които са около нас. Разбира се, аз като син на него, първи предучен, нормално е той да ме уважава, да ме обича. Но да не се случи така, че обвинявам, един път бех се скрил там, на едно место и моите роднини ме търсят. Нарочно си направихме етап една вечер. Скрих се там, отгоре си ги чих на едно място и долу си събраха. И Вучо ми казва на моите роднини: абе, разпуснали сте го. Ако е мой син, ще му фърла такъв бой, че свет ще му се тъщи крели, та да ви разкара сега. И тогава си помисли, гледай това Вучо, само вика: Пешко, мога те обичам, ама майче, не ме обича повече. Щом ще ми фърли голем бой. Така че усещат се нещата. Нали, не му си сърна, той е прав, че трябва да ми бият. Обаче те тръгнаха сега да ме търсят по селото и аз се слезнах отдолу, влезнах си и си легнах и си завих, все едно съм заспал. Влизат те, а бе, той е тук, бе, той спи, къде го търси? Бе? И така се разминах без разправи. Но мисълта ми е, че се усеща, тя ми любовта се усеща. Брат Петър, аз много те обичам, не има нужда да ми казваш. Трябва да ви кажа, че баща ми никога не е употребил тая дума при мен. Петър, аз много те обичам. Никога, но знам, че много ме обичаш. Когато една негова братовчетка беше дошла у дома, нали, да ме клевети. Между другото, тя ходеше на църква в Зъбчето, тук на Подуен. И дошла и почнала да говори против. Брат ти е такъв, брат ти се обажда там в църква. Това, синът ти е такъв, синът ти е такъв. Баща ми е слушал, отворил ръцата. Бън! Бог такъв, ти ли ще ми кажеш кой е съдил? Тук няма да влизаш в моята къща повече. А те живееха също на. Какво си правил там? Кой си обаждал църквата? Ти ли си най-бъдри? Не виждаш ли как ама да реагира кой както иска? Но той усеща, то се усеща, не има нужда. Сестра ми никога не ми е казала: братко, аз много те обичам. Но съм сигурен, че ме обича. Когато се разборях и беха ми прострелили там, дойде, почна да вика към Бога цяла нощта: Господи, живота на брат ми. Знам, че ми обича. Затова тия неща се разбират, те се усещат. Кой човек те уважава, кой човек те обича. Сега, някой път, аз знам, че може някой да ми каже: брат Петър, ти не ме обичаш, защото ме изобличаваш. Ами, напротив, ще дойде време, когато тия хора, които аз съм говорил тук за тях, полковници от Държавна сигурност, Владимиров, Николов и другите, ще разберат, че аз съм ги обичал. А ония, които са ги ласкали и са ги издигали нагоре, ще разберат, че те са ги мразали и са ги путнали там да горят в огненото езеро, ако не се покаят. И сега аз повтарям, сънувах сън, защо ви дава този сън Господ? Петре, Петре! И аз изкачвам вънка и гледам направена клада и на кладата отгоре полковник Владимиров. И отидахме с Димчо, срещнахме си с жена му и казвам: кажи му да се срещнем, защото той е гузен, има нещо срещу мене, защото аз пътувах с трамвай на площад Гарибалди, той се качва от първата врата, аз съм насреднат и като: Владимиров, ела тук да поговорим. И той като скочи от вратата и като побегна, ама бяга. Ама бяга по такой, викам, какво стана този човек.
Той го взе нещо, ама аз му прощавам какво и да е правил, кой са участник в опита да ме ликвидират. Прощавам му да чуе, да се спаси душата му. Да се спаси душата му. Но той си мисли, че аз съм му враг. Напротив, тия, на които ви говоря, покайте се, не съм ви враг, а ви казвам, за да се спасат душите ви, защото е много дълга вечността. За съжаление, е сега говорих с една сестра от Стара Загора и тя казва, брат Петре, проблема на църквата е, говори си само за пари, много пари идва тук в църквата, да се прострои много голема църква, ама тази голема църква дали ще бъде пълна? Дали ще бъде пълна? И само за пари се говори. А тук какво казва апостол? Да не бъде за гнусна печалба. Да не бъде за гнусна печалба. Иван Зарев пише в една негова книга. По времето на председателите Ангел Динов, Иван Зарев, финансите на Федерацията съюз се повишиха. Но по времето на Диньо Желев достигнаха до много високи размери и пастирите вече получаваха много големи заплати, равни на ония, които получават високи заплати. И точно тогава, по това време, Диньо Желев и Иван Зарев, Господ ме праща и казва, иди им кажи да не пипат парите, които се предлагат от тър. Защото зло ще влезе с тия пари. И аз отидах. Свърши службата, отидах до Вома. Казах му, той каза, ела тук, повтори го. И той казва, наистина може да влезе зло с тия пари. И след това пари, и след това се върна рязко. Ти откъде знаеш за тия пари? Не знам нищо. Вземаха парите, злото влезна в църквата. Този Георги Тодоров, Натанаил Цачев, отидаха като мъченици. Караха ги в затвора. Аз съм си Петър Янев, го караха в затвора 4 години и половина, защото е получил такива прикове с пари за сира, такива вдовици и сираци в Бургас. И той само ги е разнесъл, без друго да се е занимавал. 4 години и половина. Избави го от затвора една шведска журналистка, която след това се е ожени за него, се омъжи за него. И той замина за Швеция. Влезна злото в църквата, да не е за гнусна печалба. Не, че парите са нещо зло. Има нужда от пари. Ето, ние имаме нужда от пари. Благодарим и на Бога за тая сестра, която даде тая сума сега. За да си плащаме там, нали, брат Патриков е. Да не кажа, касиерама, дето плащаш там на фирмата, защото ако не платим, ще ни издукат, там ще ни изгонят. Бог да я благослови тая сестра, Бог да ги благослови тия брати и сестри. Но това да не бъде цел на живота. Нямаме нужда от много пари, имаме нужда от много благодат и сила. Но благословени са тия, които раздават и дават за Божието дело. Но не това да бъде корист в живота, особено на свещениците и на пастирите. И не като господаруват на църквата, а като дават пример на стадото. И аз чух оная вечер на сън. Даваш примери за лоши последствия, за отстъпления, но искам да даваш и добри примери. Не само за лоши последствия,
в събота. В събота разказах за това как патриарх Кирил ми се откри, пастир Диро, пастир Ангелко, Никола Ангелко, си заминаха, защото отказаха да си покаят. Отидаха си и страшно е, че не могат. Нали, Господ ми каза, не можа да влезе в небесното царство. Но дава и добрите примери. И аз дадах един добър пример за Петко Бъчваров. Петко Бъчваров, когато му казах, Петко, Господ ми открива, че ти си агент на държавна сигурност, предаваш ме в партията. И той каза, вярно е, брат Петре, прежаме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Приятели се с Петър Велев, в неговия дом се събират понеделник, отивай там, стани приятел с Петър Велев и докладвай всичко, каквото говори, каквото, с кои хора се среща и така нататък. Вярно е. Спирам. Отричам се от партията. И след 20 години Петко Бъчваров дойде на болиране. Брат Петре, аз не съм той, дето съм се отказал да предавам. Ти си брат Петко и затова си жив. Другите си заминат. Другите си отидат. И така, ето го и един добър пример. Ето го и този пример с брат Петко на сестра Райна. Обикновен, скромен човек, без претенции, че е благовестител, но една сестра ми каза за него, че той е видял в трамвая, не в рейса, и нещо е станало тума, някой е попитал нещо и тя казала, благодаря на Бога. И тогава той се обърнал към нея и казал, ма вие вярвате ли в Бога? Да, вярвам в Бога. И започна, вика, да ми говори за Бога, за вярата и така ме насърчи. Нали? Каза ми, че е ходил в Израел, така пожела ми и аз да отида в Израел. И така, че не е се срамувал в рейса и в автобуса да каже две думи на той, който казва слава на Бога. Разбирате ли, че това прославяйте Бога от голямо значение? Много хора се подиграват в 50-те християни. Абе стига с това слава на Бога, слава на Бога. Нали знаете? Как си? Слава на Бога. Поздравяват се, слава на Бога. Обаче като си срещнете в автобуса и как си и ти кажеш слава на Бога, ти изповядаш, че си вярваш човек и тогава някой може да се позаинтересува. И този човек да бъде привлечен. Да бъде привлечен, а не да се срамуваме да кажем, че сме християни. Да не се срамуваме. Няма страшно, вярвам в Бога или само аз съм християнин и толкова. Без да обясняваш и нещата, по-натам Господ ги подрежда. И така пастираначалникът ще дойде и ще даде слава на ония, които верно и истински са проповядали Евангелието. Обаче ще дойде и ще донесе наказание за ония, които са изопачавали писанието. И аз ще повтарам да ми чуя тия пастири. Чуйте ме, пастири от целия свят. Вие, които проповядвате, че Дева Мария е родила още деца, още четирима синове и най-малко две дъщери, или повече дъщери, пътувате към Ада. Вие хулите майката на нашия Господ Исус Христос, света Богородица. Да, света е, защото тега, тя не е света. Ти може ли един пастир да каже, че майката на Исус не е света, а той е светец? Какво е това? Гордост. Прелест. Прелест. Обладали се от прелест, че са нещо повече от света Богородица. И това го правят и маса жени по църквите. По църквите и не си знаят къде пътуват.
Ето казвам ви, всички, които проповядвате, изповядвате, че Дева Мария родила още четирима синове и много дъщери, пътувате към Ада. Има Божие Слово, прочетете го и вижте. Това е друга Мария. Това не е Мария, майката на Исус. За съжаление, някои брата ми, аз не знам, аз няма не знаеш, има Божие Слово, това Слово ще го проповядваш, това Слово ще вярваме, вярваш ли другото, то е от духа на Антихриста. Другото Слово, че Дева Мария е родила други синове и дъщери, е от духа на Антихриста, запомнете го. И сега се обръща към младите. Вие по-младите, покорявайте се на презвитерите, а всички се покорявате един другиму. Облечете се в смирено мъдрието, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. И тъй, смирете се под крепката ръка Божия, за да ви въздигне, кога дойде време. Всичките си грижи Нему възложете, защото Той се грижи за нас. Много се грижиме, ама много за много неща се грижи. Оставете ги тия грижи, дайте ги на Бога. Бъдете трезвени, бъдете бодри. Сега Цецки ще ви каже, какво стана с Иво, добре ли е? По-добре е. Понеже не е трезвен, ето резултата какъв е. По-добре, доктор е казал така. Добре, казвам, е добре. Е, добре, а ръката му, а ръката? Ръката не съм го и питала, не се изсещам, аз само му гледам окото. Бъдете трезвени, защото резултатът е страшен. Бъдете бодри, защото вашия противник дявола, като рекаеш, лъп обикаля и търси кого да погълне. Моята баба ми казваше: Сине, дявола ни оре, ни копае. Дявола ни оре, ни копае. Денонощно се занимава кого, как да го отклони от пътя на истината, от пътя на вярата и да го погълне. И да го погълне. И ето тук четем, той ни оре, ни копае. Той търси кого да примъкне, да го привлече, да го забори. Ето там и там ще изживееш еди какво си, ще направиш еди какво си. Обикаля и търси кого да погълне. Как? Като го лъже, като го убие и като го погуби. Първо го лъже и второ ще го убие и накрая ще го погуби. Какво да правим? Противостойте му с твърда вяра, като знаете, че такива също страдани полетяват и братята ви от света. Противостойте му, шептите лукавия нещо, махай се лукав, душе лукави, махни се, не те искам, не ти вярвам, махай се от моя живот. И тогава Бог на всяка благодат, който ни е призвал за вечната си слава в Исуса Христа, сам след като кратко времени страдания, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими. Непоколебими, никакви компромиси с вярата, защото в последно време вилнее духа на лъже пророка. Масово вилнее духа на лъже пророк. Една сестра имала откровение, че в България съществува тайна сатанинска организация. Тая тайна сатанинска организация, знака ѝ е червена петолъчка с разчупена верига вътре в самата петолъчка. А това е анархо, комунистическа, терористична, сатанинска организация. Много християни са заплетени в тая
анархо-комунистическа сатанинска организация. И ще си загубят душите. Не се занимайте с тази политика. Не се занимайте. Нали? Не може да взимаме страни. Аз знам, че ще ми кажете, да, ама трябва да вземе страни. Трябва да вземе страни и аз знам, че има милиони, милиони мои братя в Русия. Милиони мои братя в Украина. И сега политиците си водят там и си преследват техните цели и техната организация, за да може да господаруват. Ето ги. Вместо да дават примери, те господаруват. Избиват се братя, украинци, украинци и руснаци. И нашия президент каза на министъра на външните работи на Украина: абе, вие сте братя, бе! Украинци и руснаци, вие сте братя, бе! Защо се избивате? И той се усмихне и вика: ами и Авел и Каин беха братя. И Авел и Каин беха братя. А защо трябва да се избиват, братя? Искат ли руснаците да избиват украинци? Сигурен съм, че не искат. Искат ли украинците да избиват руснаци? Сигурен съм, че не искат. Отивам в Египет и им казвам на египтяните там: абе, вие защо мразите евреите? А кой ги мрази евреите? А кой ги мрази евреите? Бехме събрали така в един цех. Добре, защо ходите там и се биете с... А ти вика, чуваш ли се какво говориш, бе? Обличат те, дават ти автомата, качват те на камиона и те закарат там по синята. Вимо, ние отсрещат са ти врагове. Ако не ги убиваш, отзад, те, отзад ще те пречукат и ще те прибият. Политиците, управниците, затова моля ви се, не се занимавайте с тая политика. Бягайте, спасявайте душите си. Не взимайте тия страни, не взимайте, защото без да се усетиме, ще са грешим. Загиват деца, жени в Украина. Загиват деца, жени в Русия. Загиват деца, жени в Израел. Загиват и в Газа. Но ние там знаем, че това ще стане. Това ще стане. Целият свят ще настъркне срещу Израел и тогава Господ ще се прослави. И се прослави. И се прослави. И така, стигнахме до че Бог ще ни утвърди, ще ни направи непоколебими. Да запомниме поне тия думи. Да бъдем твърди, укрепени във вярата и непоколебими във вярата, да не се огъват. Да не се огъват. Сега брат Христо казва да се молим за нашия президент, да се молим за нашите управници, да се молим за нашия народ. Тук, но искам да ви кажа нещо. Казвам го в събота, но не казвам за сирене. Аз си купувам сирене Елено. Много е хубаво, мазничко, речно на пилинки, нали, нема шупли. Така казва народа: хляб с шупли, сирене без шупли. Обаче на Теменушки казах оне ден: душе, купи ми две парчета сирене Елено. И тя ми купува две парченца. Обаче забелязах, че снимката е същата на Елена, обаче има някакви други отцветявания. Отварям това сиренце, опитвам се да го средам, а то се разруши като извара. Само снимката е снимам. Какви сте хора? Фалшификатори. Продават ти същото сирене на същата цена, но ти продава извара. Брат Явор и още някои братя ми подариха мед от Якоруда и от не знам къде беше акация мед. Акация мед е много полезен
за тази стара вовесието, помага на лекува там, нормализира функциите на сърдечните, на мозъчните функции. Обаче аз ги сложих тия два бургада на масата и си стоят там. И по едно време ги гледам, стигнали две трети от... И мера една, нали, на кантара го премери, той е мед, трябва да е 1 кг, той 600 грама. Какво са ми продали тия медали? Какво съм? Той не е виновен, брат, той го е купил, там и ми го дава. Какво правят тия медали? Лъжат. Какво правят тия производители на сирене? Лъжат. Ей, Господ, нека ни вижда. И сега купих си вчера от тоя скъпата нафта. Купувам си от скъпата нафта, качвам си и карам. Стигам до Саранския Бахир. Там винаги си карам на четвърта от селото нагоре и си изкарвам баира и си слизам на четвърта. Обаче тук стигна, почна нагоре и почна пър и каква е тази нафта? Тази нафта има и то от скъпата. Нали, един път аз си купувам от ефтината, един ден от скъпата, за да може да ги пречиства скъпата. А се оказва, че скъпата е по-фалшива от е. И сега Димчо ми казва също, купил си е нафта и колата му се тресе. Е тия продавачи на нафта, еми, айде сега, брат Христо, вика да се молим за този народ, ама да се молим, ама този народ не иска да се покая. Той иска да лъже, да хитрува, да... И Бог да го благославя и да го изобил. Да го изобил от благословия. Какво да правим? Да се молим Бог да ги изобличе, да ги разкрие. Започнах с президента. Вчера казвам, заставам на молитва и почвам от президента. Знаете ли какво стана? Не мога да му кажа името. Не мога да му кажа името. Разбирате ли какво значи това? Ако искате, разбирате. Който знае, ще разбере какво значи, че не мога да му кажа името. И за подобни и други политици. Добре. Така, има ли някакви предложения да се молим? Ела напред. Ела тук да ти чувам и ела кажи какво. Да се молим за твоя Божидар. Ама ела напред, че знаете, че не чувам. Сега, искам да ви кажа нещо. Аз имам мера си кърното, но напоследък усещам, без да си мера кърното, що почват да ми бучат ушите и да не чувам, кърното или е падало, или е високо. И сега почва леко да ми бучат ушите, това означава, че кърното ми е паднало. И слуха ми намалява. Затова, сестро, ела по-напред тук да ти чувам и кажи какъв е проблемът. Ами вие казахте преди малко, че Бог се грижи за нас. Да. И аз искам да кажа за слава на Бога днес, Бог пък как се погрижи за мен. Имах ангажимент и отивам в Борово, обаче като излезах от къщи, нали, беше мрачно такова, викаме, то ще върви сега, какво, нали, ни си взех чадъра, в рейсте се стоя, пак така умувам, слизам от рейса, и викам, Господи, аз излезах неразумна. Трябваше да си взема чадъра, нали, да все пак да си предпазя от дъжда, защото ще вали много. И слизам от рейса, минавам между блоковите, в една градинка, където няма нито хора, нито мъже, жени, деца, нали. И след 10 метра пред мен виждам един чадър, чисто нов. И аз веднага така обърнах се да видя хора, нали, да кажа, Госпожо, падна ви чадъра, нали, или нещо, или някой го е загубил, дамски, не мъжки, много красив и много хубав. И викам, сега какво да правя това, викам, грях ли е да го взема, аз имам нужда. Значи да. И така, веднага ми мина призума, Бог се погрижи и грях, но се наведах и взех чадъра.
И чедъра е в мен. Сега чедъра е в теб. Искам да благодаря на Бога, сега нямаше никой. Нали не е грях това? Ама къде беше? В една градинка. Минавам в една градинка между блоковите. Между блоковите. Е, значи, ти виновна. Нали? Аз го взех, ето казвам пред всичките, че го взех. Трябва ти чадъри, Бог ти праща един. И даже заваля и аз си го отворих и дай викам Боже, благодаря ви. И аз веднага се спомних за вас, както ви казахте едно време, когато сте били зле, ви се е прияло риба. И казал Господи, много ми се яде риба и излизат и в градината и виждат и един шаран. Да. И викам, рей, слава Богу, и аз като бродките. А за тебе чадър. Да, за мен е риба, за тебе чадър. Имах нужда и така Бог се погрижи за чадъра, благодаря на Бога. Обаче интересното е, че веднага след тая риба Господ ти каза, няма да ядеш риба. И чак сега, когато лекарката ми казва, имаш... Подагра. Подагра ли? Подагра няма, а най-големия враг на подаграта е рибата. А Бог ми е казал, няма да ядеш риба. На мен ми се яде риба, той ми праща рибата, обаче ми казва да не ям повече риба. Разбираш ли какво става? Ай, ям по-малко риба, но много обичах риба. Аз самия бях голем рибар на село, може би съм ви казал, имаше само един мой братовчет, който беше по-добър рибар от мене, по реката като тръгвах, една торба с риба до обед донася. Но тогава имаше риба, сега имаше две поделения там, отиват да ловят риба и хвърлят там хлорна варли, какво? И изтроват цялата риба, и изтроите малките рибки, бе. Офицери да наловят риба, за да си пържат там. И няма я рибата вече. И много обичах риба. Ядех риба, но сега вече не би се яде много. От време на време някой ми купи сьомга или нещо по-специално. Пробвам тогава, но старая се вече да я отбягам. Добре, ето Господ се грижи за нас. Грижи се и не се притеснявайте. Добре, да се молим за предва времето. Кажи. Кръвната ми захар. Кой? За кръвната ми захар. Бог да се погрижи да се... Кръвната захар. За мен е също кръвната захар. От време на време. Ту е 8, ту е 6. То зависи от храната. Кажи се. Аз мога ли да благодаря? Да благодаря? Може да благодариш, кажи. Така, бях на консултация. По принцип, нали съм нормално раждане, всичко беше окей. Обаче пък вече се беше обърнала седалищно и лекарката ме викаше на следващия ден пак да отида. Аз обаче преди да отида, първо отидох в православната църква, запалих се свещичка, помолих се и така отидох. И слава на Бога, то се обърнало пак с главата надолу за нормално раждане. Слава на Бога! Слава на Бога! Не се притеснявайте, дали да запалите свещичка, дали да не запалите. Моля ви се, не ги слушайте тия фанатизирани учители. Има си значение свеща. Аз съм абсолютно сигурен. Ама абсолютно. Защото имах един родина, който беше учител по вероучение. И много хора е съблазнил там. Учител по вероучение и ги е съблазнил, като им е говорил, нали, против вярата. И той е починал. И аз отивам в гробищата, запалвам свещичка, духа, вятър и газ. И имаше такива случаи. Слънчево, никакъв вятър. И си казвам, сега тая свещ се остане. Служиха там, запалиха газ. Не му се приел. Не се приел. Аз съм забелязал, от свещеник ми е казал, когато некои идва при мене да се причистява, и му казвам, вземи, запали свещичката тук, да ни прочита такава разрешителна молитва. И му се угаси свеща, аз знам, че той не се е покаял. Вие разбирате ли, че Господ си работи? Така че той не може да го ограничим, да го сложим в някакви рамки, 50-ни или баптисти или някакви други. Така че искаш да се запали свещица, запали си свещ. Искаш да целунеш иконата, докосни я, целуни я. И се плаши. Защото аз ви казвам, бях
на небето, Иисус Христос в одежди на свещеник, ме показа и каза, той има много хубави картини. Влезте, елате дома да видите какви са ми картините. И хори. Коя беше тази Исус Христос в Гецеманската градина и други иконите на... но всички тия картини и икони са ми подарени от хората. Подарени са ми от хората. Купих си само една картина в Югославия на апостол Йоан и когато отидох на касах да я плата, те казаха платена. Ама как ще е платена, бе? Аз искам да си купя платена. Господ не дава да си плаща никога. Всичко ми е подарък. Така че не се плашите. Това са портрети на моите братя и на моите сестри, и които, нали, небето ще ги видим. Е, разбира се, не трябва да разчитаме на иконата, защото има такъв смисъл, че има магиосници, които гадаят на икони и вършат безобразие. Но да ги почитаме, да ги уважаваме и така не се плашете. Не бойте се да треперете. Ау, той запали свещи. Кой той запали свещи? Или целунал кръста. Ожениха се двама младежи, Елена и кой? Краси. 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 И дойдеха на Емил Марко. Брат Петре, попа ме накара да целуна кръста. Ама викам, Краси, дали не те е накарал да целуваш петолъчката? Ама и Библията ме накара да целува. А Библията много хубаво, че си е целуло. Какво като си е целуло? И накрая се разведе. Какво е това? За капак. За какво се е целувал? Бреле, дайте, както ти е проблема. Аз искам да прославя я Бога за вчера. Гледам една жена. Да. И понеже така... Така аз си мисля, Бог знае защо, и се спънах, носих и там манджата да я подам, и се спънах от вратата и там, и като полетях, и с такава, да паднеш. С такава сила, че щях да си блъсна главата в стената отсреща. И така пръста само усетих, че ми се малко да. Стана. И благодаря на Бога, че ако се бе пръснала там в това, стената, благодаря то, но не е веднъж при мен, аз съм и много бърза. И това не вниманието, Бог ме предупреждава винаги. Така, искам само набързо да попитам. Бавно бързайте. Бавно бързайте, не съм от тия и затова си получава. Сега веднъж, като отидахме в същите хора, къде гледам тази жена, Димчо и ти, аз да. Те водих там, ти ги водих покаятелно молитва едната, обаче тогава ми направи впечатление, че те имат икони. Обаче брат Димчо вика, защо си служил там под иконата нещо, като го е закрило? Закрило иконата. Закрило иконата. А и ти си казвал, нали, това съм те слушал и това съм си мислила да питам. Защо, каква е причината да не ги закриваме? Като сложим иконата, имаме спалната икони, пред нея нищо да няма. Така ли? Каква е причината? Така е, тя. Значи, значи, слагаш ли си портрета на баща ти и слагаш една нали, едно от цвете пред него да го закрие. Не цвете, това... нещо ниско. И аз се смятам, разбира се. Нещо малко. Разбира се. Един човек беше болен от рак. Ходи ми се с брат Томи да се молим и за него. Над главата му картина на Господ Исус Христос. Помоли ми се, той се оправи. Мине една седмица, майка му се обажда. Сина ми се влуши. Отиваме, пак се моли, пак се оправи. Неколко пъти и му казвам. А то ми яда отидем един път, без да ни се обажда майка. Отиваме ние на алея Яворов, там има блокове на военните, ако ги знаеш. Влизаме вътре, иконата я няма. Викам, сестро, къде е иконата? И тя вика, еми е тук в шкафчето. Е, там ли е мястото? Разбрали защо се влушава сина ти? Защото? А ти защо сваляш? Ми защото той е доктор и като идват, нали, негови колеги тук и той може, нали, да му се присмея, че той вярва. Еми като му се присмея, той ще оздравее. А като ти се срамуваш, няма да оздравее. Неговата жена е била моя
там, 6 септември познавала ме, работила моя колежка. И този човек си замина. Не може да се срамува. От кого се срамуваш? От Господ Исус Христос. От кого се срамуваш? Твореца на Вселената. А, ма ти си християнин. Ами християнин съм. За съжаление, аз си спомням, доктор Чирко каза на тоя професора, дето почина по сърдечна хирургия, да аз се молих за него, ето сега не мога да му кажем Търгойчев. Търгойчев му казва, Чирко, ти май си християнин, ти вярваш в Бога. И той казва, разбира се, че съм християнин, разбира се, че вярвам. И аз му казвам, Драгойчев, искаш ли да си помолим и Бог да ти изцери? Седи на един стол. Съгласен съм да се молим на Бога, но само в името на... Бахай. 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 Ама викам, то Бахай е умрел. И има в Иран, има мавзолей. Такъв като... Мавзолей. Като мавзолей, като на Ленин. И там... Одат бахаисти да му се кланят. Ама той се е борил за правата на жените. Ама когато се е борил за правата? Абе, къв е бахай, бе? Той умрел, той не може да ти помоли. Абе, дай да се помолим и на Исус Христос да ти изцери. Не, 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 не. Ако си съгласен за бахай, ако не, не. И аз си тръгнах. И неговата има такава прислужничка, там една женица. Моля ви се, молете, ама той е много добър. Ама викам да се молим, ама ето той не иска. Аз не мога да се мога на Бахай. И си отиде. Отивам до Франция за отлучаване на диагнозата. Сега, като се върна, ще те извикам. Ще ми извикам, а отиде до Франция и дойде и го докарах умрел. Не може, не става. Не се срамувайте от името на нашия Господ и Спасител. Да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, молиме Ти за всички наши нужди, които са тук пред нас. Благодариме Ти, че имаме тая възможност в този свят храм, където се призовава Твоето име и ние вярваме, че Ти си посред нас. Молиме Си да минеш от глава на глава и от сърце на сърце с Твоята мощна и целителна сила. Души святи в името на Исус, да изцериш. Сестра Мария, нормализирай Господи диабета, захарта и моята захар. Когато си направя проверка и захарта е 6, се радвам, а когато е 8, малко се притеснява. Но помагай ми Господи да внимавам, да не преяждам. Амин. Пази ни и от чревоугодничество. Моля те, Господи, за сестра Цецка и за Иво. Има голем проблем там в това семейство. Запази това семейство. Да бъде защитено, опазено и изцелено. Моля ти за Светелина и дъщерите и децата и Господи, за брат Васил. Молим и ти за Антоанет и неговото семейство. Защити го, опази го и укрепявай. Молим и ти за сестра Райна, която е болна и се обадила да се молим и за нея. Господи, посети я, изпълни я със сила, затопли я, свали температурата, Господи на силите, души святи, изцери я напълно, унищожи микробите и вирусите и вдихни я. Господи, мини сега от човек на човек. И изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай синузити, изцерявай уши, изцерявай очи, изцерявай стави и кости. Благодаря ти, Господи, че ми помагаш и се чувствам по-добре с краката. Благодаря ти, Господи, укрепявай краката и силите ми и моля ти за всички ония, които имат болешки по краката, по ставите, по мускулите и цели ги съвършено. Благодаря ти, Господи, и за Ани и за Александър, които ги виждаме между нас. Утеши ги, Господи, ето те, техните майки преминаха, отидаха от татък. Не знаеме какво е там, но едно знаеме, че ти си много милостив и много жалостив
И за това те молиме ти да ги утешиш и ти да ги насърчаваш и ти да ги пазиш и да им помагаш. За това благослови сега и бащите им, и родините им, и родовете на бащите им, родовете на майките им, бабите им, Господи, привличай ги към себе си, прибавай ги към спасяващите се. Слава да бъде на името ти. Благослови всички наши брати и сестри. Моля те за сестра Анастасия, Господи, помилвай я. Молим те, Господи, за нейния дом, за целия дом и род. Ето тя е пример за нас, Господи, да се молим единия Рустак, другия украинец. Господи, ти иска да живеят мир и да бъдат едно семейство. Благослови ги и сега те молим и ни посещаш да се молим и за Украина и Русия. Махни тая омраза, унищожи омразата между руснаци и украинци и те са братя, Господи. Не допускай да пламне омраза и тук в България, между българи и турци, между българи и сърби, между българи и македонци. Ние сме едно племе, българи и македонци. Господи, тие, които сеят тие отрови между политиците и медиите, моля те, изобличавай ги, освобождавай ги от тая гордост, слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, за Ели. Моля те, бъди милостив към нея. Вразуми сестра и Господи да се опомни, да се смести и да не съди сестра си. Ето ти казваш в словото си, сраме за вас, че се съдите, брат, брат и сестра, сестра съди и то пред невярващите. Господи, вразуми я да не я съди и да не се разправят, но нека бъде твоята воля. Ти си праведният съдя и да отсъдиш справедливо и точно. Молим те за голямата бойка и цели краката й, и за малката бойка има проблеми и тя е самотна. Баща и майка й си преминаха, те са при тебе. Господи, но тя е тук на тая земя, има проблеми и ти се грижиш за сираците и вдовиците. И затова те моля да я защитиш и нея и да я опазиш от хитреци. Моля те, Господи, има нужда от майстори там в селото да се намерят достойни майстори, честни, да не бъдат мошеници и да я излъжат. Господи, помилвай ни. И сега те молим, Господи, мини от глава на глава и силата на Святия Дух да мине от темето на главите до пръстите на краката ни и царява и премахва и болки в ставите, в мускулите, в жилите, болки в гениталите, болки в бъбреците, болки в стомаха, в стомасите. Особено те молиме, изцерявай и нормализирай кръвни налягания. Изцерявай захарни болести, изцерявай простати, изцерявай психични отклонения. Молим те, Господи, за брат Димчо и неговия дом и род. Майка му и цели и съвършено. Очите й, коляното й, пълно и съвършено и целение. И за съпругата му Гергана и за нейния баща. Неделин, за майка й, за сестрите й, вразуми ги тия сестри, да й се обаждат за видлица за чужбина. И не се обаждат, Господи, моля ти се, вразумявай ги да не се превъзнасят и мъжете им, да не им забраняват да говорят с сестра си и с майка си. Господи, помилвай ни, моля те, за сестра Йоана и за нейния физик, пази я, помагай и ръководи я, милост за Кирил, съвършено здраве му дай и цели го съвършено. Милост за брат Тодор Патрико, пази го, помагай му, ръководи го. Милост, Господи, за дъщеря му, тя в чужбина. Милост за всички тия
наши брати и сестри, които са пръснати по целия свят, за Деян, за неговия дом, за баща му, майка му, за брат му, за снаха му и особено за сестричката му, която е между нас. Помилвай я и нея, и нейния дом, Господи, благослови ги. Сине Давидов, смили се за всички твои люди и тие, които са пръснати по целия свят и които ни слушат, моля те за тази наша сестра Галабинова, Стара Загора, помогни и Господи да помогне на този човек. Михаил има нужда от Твоята защита и от Твоята помощ. Господи, отхвърлен от баща си, от майка си, от баба си и сега пък контролиран от жена си. То отхвърлен, то контролиран. Господи, да не погине душата на този човек, да не загуби вярата си, привлечи го към себе си. Открий му се на сън и в нощно видение. Открий му се, че ти си платил цената. Молим те, Душе Святи, заведи го на кръста, заведи го на Голгота, да изповяда греховете си, да ги остави, да се отрече от този дух на отвърляне и от този дух на контрол и да бъде свободен. Защото когато ти освободиш, ще бъде наистина свободен. Милост, Господи, за Твоя народ. Молим те, Господи, за Емилия и Лора, изцери Лора, изцери Емилия. Молим те за Калинка, изцери кръвта и Господи, помилвай и опази от лекарите. Господи, смили се и опази и моя приятел Панталей и Теменушка, съпругата му, да не се облечат и да не я подмамят и да я подведат към химиотерапии. И неговия син да се свести, да се опомни, защото усещаме, че светът го смуква, ще го грабна и ще погуби душата му, ако се остави да отиде в този свят. Моля ти се за нашите родственици, за нашите родини, пази ги, помагай, привлечи ги към себе си. Молим те, Господи, за всеки от нас присъстващите тук на това място. Запиши ни в книгата на вечния живот. Направи ни граждани на Небесното царство. Направи ни Твои посланници тук на земята. И дай ни да бъдем непоколебими Твои свидетели, за да може нови душички да се обръщат и да се спасяват. Благодариме Ти, славиме Ти, величаваме Ти, Свята Тройца, и сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син и душата се молиме. Отче святи и праведни, и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата,
Тя ми се обади специално. Маргарита и Димо. Маргарита, какво става с нея? Нали оперирали? Оправа ли? Ами на химиотерапия е. На химиотерапия? Че още три пъти остават. Три процедури. Ама тя всеки път тежко понася. Не мисля, понася тежко е. Не може да кажем, какво да ви кажа. А, беше болна. Тя моли да се помолим. Какво прави Валюшата? Добре ли? Кой е това? Манечелина и бант съпругата. Е, там е, там е. А, няма зад. А, извинявай. Спи много, спих много своето. Много спял. Какво е? Спи много. Лично. Иван. Иначе е добре слава. О, милички е. От лекарствата ще там. Да не го осъждаме. Да му даде Господ сили. Не е лесно. Вързаните хора, гледайте на те, като на наистина вързани. Мирявайте се, обаче старай се и ти като негова съпруга да му угаждаш, да има така хубава храна и да не лети там към алкохола. Господ да го пази. От вас много зависи. Много зависи от мъжените. Много хора, мъже отиват в кръчмата. Сега съжалявам, че трябва да го кажа, но за дъщерята на брат Явор, нейният съпруг казва, не е проблема в алкохола. Алкохола е като удушник. Има някаква параноя, всички са виновни, всички се дразнат и тя, за да се утеши, взима чашата и почва да се утешава. За съжаление, чашата няма да може да ви утеши. Цигарата няма да може да ви утеши. Наркотика няма да може да ви утеши. Това е лъжа. Това е лъжа. Ние ще продължаваме да се молим и за тях. Господ да се смили. За Кристина, да се смили за Кристина на Розария, да се смили за тия измъчени души. Ами да завършим. Ако нямате нещо друго да кажете или да попитате. За Кристина и Розалия може би е добре да... Господи, молим те за дъщерята на брат Явор, да я помилваш, да я освободиш от този дух, който я лъже, че цигарата и алкохола ще я утешат. Моля те да й се откриеш. Ти си мощен да я развържиш, да я освободиш, защото когато ти освободиш, той е напълно свободен. Същото те молим и за Кристина на сестра Розалия. Не знаеме откъде идва това зло. Много е трудно, Господи, да изпълни това, което ти ми показа, да махне контактите. Тя има контакти с вярващи хора, които и помагат, които тичат да и помагат. Но между тия вярващи хора има натоварени хора, които товарят и Кристина. И затова и дай сили да разбере, а и някои наши сестрички особено, да се опитат да помогнат, да посетат Кристина, да посетат Розалия, да я потърсят. Ето това е благородно дело. Благословено дело да се помогне на такива брати и сестри, които са измъчвали от лукавите сили. Ти си мощен да развържеш, да освободиш Криси и тя да прослави името ти. Помогни на Розалия, Господи. Ето тя е вдовица. Криси е сираче. И ти си баща на сираците и наставник на вдовиците и бъди бърз помощник в това семейство. Помилвай ги и благослови ги.
Молим и те и за дъщерята на Явор, помилвай я и благослови я. Молим и те и за Иво, сина на сестра Цецка, помилвай го и благослови го, освободи го от цигарите, от алкохола. Тая напад, Господи, която лукави използва това зло, за да ги съсипа. Опази ни, помилвай ни с нас и в нас остани. Амин. Слава да бъде на Иисус Христос. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в България, Амин. И по целия свят, Амин. Сега и до века. Амин. До нови срещи.